Внимание на това, което Господ е приготвил за нас. Както бех обещал, не винаги изпълнявам обещанията си, някога моята съпруга ми припомня. След Балкана имам аз традиция, традиционалист съм явно, да говоря за персонажи, които сме разглеждали на планината. И в едно от събиранията на рекичката говорих за Амрам и Йохаведа, родителите на главния герой в Петокнижието и децата, които те възпитаха, и те бяха добра основа за това. Така че, без дълго введение, веднага искам днес да говорим за Моисей. Обаче, понеже Моисей няма нужда от представяне, той е достатъчно популярен и дори си мисля, може да бъркам, че до него е повече казано, отколкото дори от баща му Авраам или пък цар Давид. Ома, които искам да се спра, ома, които искам да размишляваме, е да размяваме върху неговата идентичност в началото на всеки един от трите периода, на който е разделен живота. Говоря на хора, тук без изключение, които знаят Моисей, историята на Моисей, и знаят, че той има три равни периода в живота си по 40 години в Египет, Мадианската пустиня, после извеждайки евреите към обещаната земя. И аз искам във всяко нещо, което намерим, да направим извод за себе си. Аз мисля, че всеки един ще прави извод за себе си, когато говорим за Моисей и неговата идентичност в началото на всеки един от неговите периоди. И нека да започнем с това, без да четат стихове и дълги пасажи, вие ги знаете, как започва всъщност всичко. И това е първото нещо, което искам да се спре неговото име. Интересното е, че бащата на еврейската нация, не като произход, нали, Авраам е еврей на първия, за който тръгва, но като нация, като народ, като общност, има египетско име. И по ирония на съдбата, както бихме казали ние, това египетско име му е дадено от египетската принцеса. И странното е, че дори без тя да съзнава, тя всъщност, както и всичко останало, е част от Божия план, който Бог има. Знаете драматичната история с трудното време, с хвърлянето на кошчето. Обаче, всеки може би и вие, както и аз, се питаме, в първите 3 месеца, когато беше в дома на Амрам и Йохаведа, не е ли имал Моисей някакво име? Не са ли го наричали по някакъв начин? Пък и после, когато Йохаведа го взе за да го откърми, не е ли имал някакво еврейско име, с което се наричали? Още децата, като се родят, пък дори съвременните родители, преди да се родят, вече знаят имената, кои ще бъдат. Кой момче ще бъде това, кой момиче това, нали? Така, разбира се. Така че някакво име е имал. Обаче Библията научи по този въпрос и аз мисля, че има защо. От чисто юридическа гледна точка, тогава, когато някой усинови някого, му дава ново име. И след това, не само родителите му и близките ми, никой е нямал право дори да спомене старото му име, защото се е считал като посегателство на чужда собственост. Защото той вече на някой друг. Дори има някакъв документ запазен, в който се казва, че не е египетски, мисля, сирийски или къв, не помня, в който се казва, че ако някой назове усиновен човек със старото му име, ще плати със собствените си с 6 собствени деца трябва да плати. Не знам как да плати, но така или иначе срещу фараоновата дъщеря не може Сарита и затова нищо не е казано за някакво друго име. Обаче другата причина, освен чисто юридическата, може би, онази, която аз мисля, че е съществена, е, че в това име беше положена същността и идентичността на Моисей. Йосиф Флавий, знаете, първи век историк, евреин, казва, че това име са две еврейски думи, мо, което значи вода, и усе, което значи избавяме, изтегляме и така нататък, което евреите се го транскрибира на Моше, от глагол маша, което значи дърпам, тегля, вадя. И във всички ни Библии, ако предполагам без изключение, когато се говори за Моисей, долу под черта е дадено значението на неговото име, извлечен, изтеглен, избавен от водата. Според някои учени дори името може да бъде и в дятелен залог, не само старателен, т.е. избавиш, изтегляш. И аз съм склонен да приема това, но без значение
дали е деятелен и страдателен залог името, в това име самата принцеса дори не знаеше, но не можеше да осъзнае какво ще се случи, беше закодирано сякаш, нали, казано не като в компютър, идеята за избавление, за идеята за спасение, за изваждане, за издърпване или каквито и други синоними да посочим във връзка с името на Моисей. И аз мисля, че това беше нещо, което беше оформило неговото съзнание. Никой друг не знае другото му име, може и той сами да не е знал друго име, но така или иначе непрекъснато беше назоваван с това име. Поне в първите 40 години, за които говорим, първия период, той непрекъснато слушаше името Моисей, Моисей, Моисей и в корена на това име беше думата избавление и спасение. И той по този начин се оформяше като личност. Сега, разбира се, днеска има хора, които не си харесват имената, някои дори са с псевдоним, дори някои са познати повече с псевдоним, отколкото с рожденото им име, и дори измислят най-различни, дори екстравагантни, модерни и какви ли не чанчени имена. Това не е толкова важно, защото наистина не името определя човека обратно, но така или иначе, това, в което ние живеем, където сме се родили, среда, култура, време, генетични, семейни и най-различни други обособености по някакъв начин ни формират. Обаче има нещо много по-важно, което оформя нашето съзнание и нашата идентичност. И това, което Божието, ще го казва с библейската дума, провидение върши. Дори от сега може да почнем да си записаме добре каква е нашата идентичност. Как ние гледаме на себе си като завършени личности във връзка с другите. Как ние възприемаме себе си. Моисей, разбира се, непрекъснато слушаше това и ще видим, че той беше първолинеен до край да живее или да постъпва съобразно своята идентичност. И макар че има различни имена, има различни обстоятелства, в които сме живели, различни гени, различни предразположения към болести, различни умствени, социални и икономически възможности, поне всички тук, като гледам, сме изповядали вяра в Христос, ние имаме идентичност, която ни доближава или съпоставя с Моисей. И това, което Библията говори като идентичността на християнина, е нещо, което предполагам всеки от вас знае. Наистина, тенденциозно не съм направил списък с изрази, с които Библията ни нарича. Но без да се замислите, сигурно може да изброите поне половин дозина. Изкупени, спасени, възлюбени, Божии чеда, синове и дъщери на Бога, царство от свещеници, овце от кошарата му и още, и още, и още. Това е начина, по който Библията ни идентифицира. И за нас поуката би било дали по някакъв начин ние разбираме каква е нашата идентичност. Нека да кажа, идентичността като Божии деца или каквото искате да сложите като синоним, започва не когато ние сме били новородени. Аз бих казал, че нашата идентичност е определена още в предвечността, както каза апостол Павел в Ефесяни 1:4 стих, че Бог ни избрал преди създанието на световете. И дори ако, даже може би скоро се е чело, ако изучаваме, там казва, за да бъдем святи, непорочни, за Божия прослава, неща, с които Бог ни идентифицира. Много преди ние въобще да знаем, че сме били избирани, Бог ни избрал, защото е имал някаква цел и функция за нас, така както избра Моисей, още когато беше бебе, поне на 3 месеца. Бог има някаква цел с нас и това, което ние трябва да осмисляме, всъщност, кои сме. Той, самия Моисей, понеже всички тук сме библисти, консервативни хора, които смятаме, че Петокнижното писано от Моисей, не както висшата критика, няма да говорим пак за това много пъти, че се е съставила историята, какво си. Самия Моисей, който пише история, той самия се идентифицира пред нас това име, се легитимира това име. Защото, според мен, той знаеше
своето призвание в живота, знаеше кой е и по всякакъв начин свързваше името си, с което той се представя с спасение, с избавление и прочее. Въпросът е каква е нашата идентичност. И ние ще видим, че той имаше различно виждане, за разлика от неговите сънародници, когато все още всички там и той бяха в Египет. Нашата идентичност като хора, които са предназначени от Бога с някаква цел ли е, имаме ли това съзнание, че живеем в двореца на цар на царете, или имаме идентичността, но не е роби, които горките пъшкат и чуват само полещението на бичовете на египтяните. Това е само като насока. Но искам да продължим напред, защото искам да бъда лаконичен, за началото на неговия втори период, който започва пак с по някакъв начин с това каква е неговата идентичност. Разбира се, 40 години той беше възпитаван от майка си, беше образован във всички онези неща, които му беха малко ли много нужни напред в живота му. Но ето, че както казва в коя глава, втория глава трябва да е, казва се, че той след време Моисей излезе при братята си и гледаше теглевата им. И знаете историята, видя един египтянин, който се му третираше неговия брат. Не се замисли, скочи, уби го, зарови го и естествено, преди да каже всичко друго, ще каже, че тук той заслужава адмирации. Защото действаше, след малко ще кажа, разбира се, не само оптимистичната страна, че той действаше съобразно своята идентичност, своето призвание, защото в неговите съзнания непрекъснато имаше тази дума избавление, извлечене, избавение и прочее. И той го направи. Питаме се, какво прави този човек там в гетото? Да не можеше ли да бъде в двореца да щрака с пръсти, да извика компанията, негови съвръстници, да си поръчат музика, момичета, какво трябва там, или айде, ако е малко по-възпитан, на фитнеса или на лаптопа да си играе игрички, както ние много често може би, или пък, ако е още по-така, нали, интелектуален, да се забие в библиотеката на египетските покои и да се развива интелектуално. И сигурно египетските му връстници казаха, къде отиваш там поне не мизерници. Обаче той знаеше, че има нещо в него. И това е доказано, нещо за мен доказано, че той имаше това съзнание много преди онези неща, които ще говорим, когато той се срещне Бог с лице в лице там на горящата капина. Лукания го е записал благодухновеното писание. Последната реч на дякон Стефан, преди да умре, разбира се, той говори в 7 глава, кой стих тук трябва да го намеря, 25-я, казва се, че когато той, Моисей, направи това нещо, Лукани казва, думите на Стефан, Моисей си мислише, че братята му чрез неговата ръка ще получат избавление, но те не разбраха. Моисей още тогава, в случката с египтянина, имаше това съзнание, че Бог чрез неговата ръка ще ги избави. Защото това беше неговата идентичност. Идентичност, да го кажем, на избавител. На извличаш, на спасяваш, на измъкваш или каквото и да е друго като синоним. Така че той още тогава знаеше това. Обаче трябва да бъдем, разбира се, честни, освен оптимистичната картина, да кажем, че почти единодушно всеки ще признае, може би всички тълкователи няма никаква идея, че това беше гав за Моисей. Може би някакви радикални националисти могат да кажат точно така, трети заравя и това е начина. Не, революцията не е начина на християнина. Обаче това беше гав за Моисей. Защо? Както говорихме на Балкана, това ще кажа същите неща. Не беше нито времето, нито начина, нито средствата. Защото времето за египтяните още не беше дошло. Тяхното падение не беше толкова дълбоко, както Бог казва за аморейтите и хананците, още по времето на Авраам, 15 глава на Битие, че тяхното беззаконие не е стигнало още до върха си, да чак 480 години по-късно, по времето на Исус Навин, вече трябваше да влезат и да ги изчистват. Макар че не го направиха. Така че самите египтяни още не бяха достигнали до дъното на своето падение. Самите евреи все още не бяха готови за това, защото тяхното съзнание, идентичност беше все още робско. Но самия Моисей също трябваше да учи урок, че така не става. Да,
Извода за нас. Дори да сме призвани от Бога за нещо, дори да имаме съзнание каква е нашата мисия на тази земя, като спасени, изкупени и прочие, ние трябва да знаем времето, начина, средствата, чрез които да го осъществим. И както продължавам да го говоря сигурно за енти път, моето убеждение е, че целта не оправдава средствата. Има начин и Мойсей трябваше да го научи по един такъв болезен път. Така че тук виждаме, че макар че той действаше съобразно своята личност, не действаше по правилния начин. Защото Бог имаше друга цел. И затова той трябваше да мине във втория етап на обучението си. Разбира се, обаче историята ни е интересна, тя продължава. Трябваше да бяга, знаете, в Мадиам и всъщност тук продължава този въпрос с неговата идентичност. Отново повествованието, самия Моисей го пишем вдъхновен от Святия Дух, разбира се, че веднага след бягството, без да е описано драмата, през които минава, докато стигне от там двореца до Хорив, без да описва този епизод, веднага сцената, която ние имаме, е, че той стига пред един кладенец, знаете пак тази история, няма да чета, няма да говоря, знаете всички, без изключение, където група овчари, или бих ги наречал селските ергени, малтретират или гонят или издевателстват над жените, над момичетата. И той вижда тази сцена. Преди да кажа извода за неговата идентичност, пак нека да кажем обстановката, в която, екстериора, в който това се развива. Моисей бяга от двореца до Харам. Ако Харам е... не Харам, Хорив. Ако това е място, което класически е познато, днес сутринта ми хрумна да измеря средниката колко е. В права линия го измерих 320 км, а то не е права линия, разбира се. Така че смятам, че поне му са нужни 5 дена или 6, не знам. Така че той уморен бяга. Да не говорим, че е психически уморен, защото на петите му идва КГБ или НСО или там ДАНС и всички там кнопи на египетския фараон. Това е допълнителен стрес. Уморен, раздърпан може би, гладен, отива в чужда страна и е сам. А тук се казва, нали, аз не четех текстовете, ма ви знаете, овчари и тех, много съм, поне двама са били, а може би много повече. Какво да направи? Нещо, което ние трябва да направим извод за себе си. Не казахме, че правим извод за себе си винаги. Дали да загърби своето призвание, своята идентичност, своята цел, или, както може би мнозина от нас, като видят, че някои, особено ако са някакви мутри, големите върпе, там тормоз някой, да се обърне на друга страна, един други това, да се направим, че нищо не разбираме. А обстановката беше наистина критична. Слава Богу, ще кажа само една вметка. Божието провидение го поставяше в такива неща. Постави го пред Египтина, който би евреина. Сега го поставя. Просто Бог го учише. Чудесно. И той трябваше да избере какво да направи. При това той беше сам, ама беше на чужд терен. Не знам дали имате представа какво е това. Момичета може би не, но по моето поколение момчетата със своята характеристика, да идиш в друга махала, си беше доста опасничко. Или да идиш в другото училище. Там могат да знаят кой си, ама иди там де. Аз съм го правил, разбира се, на квартал Запад съм се почувал, ама не това нещата. Или айде да кажем нещата може по-разбираемо. Да си фен на Локото и да идиш в агитката на Ботев. Уф, ще издат. Или пък ай софийските отбори. Да си цен на ЦСКА и да идиш в агитката на Левски. Край, отишъл си. Няма да кажа, че дори преди една година даваха как някой чуж го намерили и чисто гол бяха разбрали. Не бяха го били. Чисто гол, без нищо. Такъв имат. Ма няма, ти си в чуждата територия. И съвсем естествено, какво можеш да каже той? Какво можеш да каже? Можеш да каже, няма да се занимавам. Вече исках да бъда справедлив, исках да правя добро, исках да бъда честен, почтен, обаче се опарих. Стига, писна ми. Те, моите братя, не ме разбраха, когато бях принц, пък те тук някакъв си чужденец раздърпан идва. Обаче Моисей не направи това. Не беше огорчен от всичко това, което му се струваше. Ние много пъти може би си казваме, аз му така, пък той. Аз и пък тя. Аз искам да й помогна, те му обвиняват. Стига, баста, стига, няма се занимавам. Но тук бех. Няма да си пъхам, как се казва,
главата между шамарите. Не искам да се занимавам. Стига. Обаче Моисей не го направи. Той беше верен на своята идентичност. Разбира се, беше си взел някакъв урок. Тук ни четем вече на кладенеца в Медиам. Кървища, заравения, ковчези и прочее. Как се е справил, не знам. Но не само помогна на тези девойки, ами дори не поя в ме. И не само друго. Аз съм убеден, че той не знаеше какво ще случи. Той въобще не се е правил сметката, че ще го поканат вкъщи и една от дъщерите една от тези жени ще стане неговата спътница в живота. Това едва ли го е мислил. Той действаше според своята идентичност, че трябваше какво? Да избавя, да спасява. Това беше неговото име, това беше неговата същност, това беше самият той. И той не беше огорчен от това, което направи, което преживя по-рано. Аз какво направих, а те както ми се оплатиха. Така че нашия извод е, ние ще продължим ли да вършим това, което трябва да вършим, без значение от горчивия опит, от разочарованието, от огорчението, от всичко това, което е имало. Или ще се свием и ще кажем, ама сега вече, изпатих си. Гледай се ръката, няма да помагаш, защото само биля на главата. Обаче той беше верен на това, което беше призван. На своята идентичност. Дано и ние сме склонни да загърбим всичко това. Така започна неговият живот. Да, Менделсон и прочее. 40 години обаче той трябваше да бъде обучаван в пустинята, там където имаше друг го обучение. Да, в Египет, както казах и на Балкана, завърши много добре началното училище. Сега обаче трябваше да иде в колеж, в друг град, не в друга страна дори, където да се обучава. Обаче Бог искаше да завърши и университет. И от това отиваме на неговия трети период, началото на неговия период, когато така след 40 години съзерцания, размисли и най-различни духовни и така прозрения, може би, вижда тази капина, пак няма да говоря за подробности, отива, вижда, Бог му казва, свали си обувките, имам да ти кажа нещо, отиваш сега и чух на моите хора воплите, ще ги избавиш ти. И ето първият въпрос и първото възражение, което, това е трета глава, аз съм чета, защото 11 глава, което Моисей отправи към Бога е, кой съм аз? Това обаче за мен не е някакъв екзистенциален философски въпрос на човек, който не знае кой е себе си. Напротив, аз мисля, че в този момент Моисей беше намерил себе си. И онова, което смятаме, че той всъщност в един смисъл постави много правилен въпрос. Да, може би повечето тълкователи ще кажат, че това е израз на неверие и до някъде бих се съгласил. Обаче ще изложа това моя теза е, че и малко по-различно. Това беше всъщност едно прозрение, което достигна до своя върховен етап, кой е той. Когато той казва кой съм аз, в този въпрос той разбираше своята безпомощност, своята безполезност, още повече от горчивия си опит. Аз съм нищо. И това е нещо, което трябва всеки от нас да разбере. Ще кажа, това не е единственото обаче. Както казах, както всичко има и оптимистична и песимистична страна. Защо казвам, че това не беше нещо, което трябва да бъде укоримо? В тези разговор, който Моисей и Бога имат, 3-4 глава, поне на мен ме прави впечатление, още тогава на Балкана ме прави впечатление странно за мен, очудващо за мен, всъщност за мен, да, защото съм нетърпелив, но за Бога не е очудващо, колко спокойно, великодушно, търпеливо и подробно Господ на всичките му възражения дава отговор. Нали, знаете, 5 възражения сме ги минавали. Кой съм аз? Аз ще бъда с тебе, нали, ще говорим за това. Какво да им кажа, кой си ти? Моето име е така. Няма да им повярват, няма проблем, ще дам чудеса. Пръчката, ръката, кръвта, ама не мога да говоря. Аз ще ти дам какво да говориш. И на петото изражение, когато каза, ама не искам, пред някой друг, тогава гнева, не знам кой стих е, на Господа пламна. Тогава. Аз правя за себе си, за да може да не съм прав, че гняв Божий нямаше в първите 4 възражения, защото съвсем човешко, пак е някаква форма, може би, на колебание, неверие, да кажем дали ще оправя,
аз не съм добър евангелизатор, аз съм добър проповедник, аз нямам много пари да помагам на бедните, казвам го от християнска гледна точка, аз съм така, аз имам много проблеми, айде, това до някъде е допустимо. Защото това е колебание в самите нас, което и трябва да е така. Обаче, когато кажеш, не, аз няма да го направя, друг намери, тогава Господ се разди и каза, не става така. Ти може се колебаеш, както много персонажи библейски, не срещам всички, но Еремия казваше, аз съм дете, Гидеон казваше, моето племе най-малкото, кой съм аз, Варак се оплаши и трябваше да вика Девора, и много други, може би, герои, които сега са на примависта, които беха колебливи, но станаха част от алеята на славата в 11 глава на Евреите. Така че тук, връщам се на Моисеевия въпрос, кой съм аз, той разбра или беше стигнал до убеждението, че той самия е безпомощен и затова Бог му казваше, да, ти си никой, ама аз съм с тебе. Интересното е, че Бог не каза на Моисей, нема Моисей, ти си... И така беше. По-човешки той беше най-подходящия. Кой друг беше расъл 80 години на свобода? Имаше тези привилегии в Египет. Или пък дори после можеш като свободен граждан да размишлява, да се учи как се водят овце, защото ще да му трябва това нещо, защото в псалмите някъде се казваше, че точно той беше овчар, нали? Други текстове, които не цитирах, за да ни усложнявам, които бяха потвърждение това, което иска да кажа, но нямаше по-подходящ. Така е ли, Украин? Обаче Бог ни казва, ти си най-подходящ, ти си. Не, Бог насочи погледа на Моисей към себе си. Казва, аз ще бъда с тебе. Аз ще бъда с тебе. И естествено следващия въпрос беше, кой си ти, трябваше Бог да му каже, кой е неговото име. ЯХВХ. Аз съм този, който съм вечно съществуващ, и достатъчни и прочее, както беше познато още по-надолу. Какъв е извода пак за нас? Нека да кажа тук предварително, преди да завърша, че смятам, че обикновено в християнската общност на хора, изповядващи вяра, има, според мен, нали, не твърдя, че съм абсолютно прав, две тенденции. Да се върнем това, което казахме за Моисей през всички негови периоди набързо. Едната тенденция, която по-консервативните църкви, като нашата или нашите имат, е да гледаме на себе си през призмата на негатива. С основа робско мислене, което имаха другарите на Моисей, да кажем, аз не мога, аз съм слаб, аз нямам, без да знаем каква е нашата идентичност в Бога. И мисля, че трябва да се получим от ентусиазма поне на Моисей. Другата пък за мен крайност, която по-либерални, без да кажа, или по-харизматични общности се казва, без да се съда, е, че много често пък се облягат на тая емоционална надръханост заради страхотното хваление, или заради вдъхновяващата проповед, или заради младежката атмосфера, или за най-други неща и се хвърлят до някъде похвално, до някъде казвам, в нещо, без да съзнават този баланс, според мен, който трябва да имаме и ние, като Моисей. И този баланс, ако първият път беше ентусиазъм, ако втория път беше разочарование, тук поне за мен, това е моят прочит, в трета глава, при последния му период, има една наистина балансираност. Моисей казва, кой съм аз. Бог му казва, аз съм с тебе. Сами по себе си ние сме нищо. И отдели нас каза за семейство Гедър, ние много пъти пеем една песен, защото аз бях нищо, но ти ме срещна. Да, това не е който да възразява някакво оттъпкане на човешката личност. Ние сме нула без Бога. Обаче с Христос, в Христос, чрез Христос, една от идентичността, както сега сещам Първо Коринтияни 15 глава, ние сме повече от победители. Така че ето този баланс е може би подходящия баланс, който ще ни даде на нас разбиране всъщност как да живеем съобразно своята идентичност. Моисей го правише. Да, защото непрекъснато това беше нещото, което беше в неговото съзнание. Той знаеше за какво всъщност е призван от Бога. Надявам се и ние знаем. Той беше един извлечен, избавен, издърпан, спасен, от водата, за да може да спасява. А ние?
Като гледам всички сме изповядали. Така че тук виждам моисейци и моисейки, които са избавени да избавят, извлечени да извличат, спасени да спасяват. Това е нашето призвание. И тази нишка като че ли върви постоянно. Не само в Деяния на апостолите цитирах това, което дякон Сефан каза. Мойсей си мисли, че Бог ще го избави. Думата е същата. Не знам, това е, че не съм компетентен. Ето и аз почнах с негатива, но така си е. Не разбирам оригиналните езици. Не знам дали, макар че нови двете на гръцки, дали думата е същата. Просто не знам. Но обаче същия смисъл, същия глагол. Мойсей си мисли, че Бог чрез Мойсей ще ги избави. След това, накладените, когато се прибраха дъщерите на Йотор, какво казаха те? Вече там е в Бития, там е на еврейски. Казва, един египтянин ни избави. Те използват христи думи. Не знам дали е същата еврейска дума. Не разбирам, не съм лингвист, за съжаление, може би. Обаче, можем да кажем, че и там, ако думата е същата като неговото име, между неговото име и неговите действия нямаше размяна. Те бяха идентични. Това беше неговата идентичност. Моисей, избавищия, избави. Или глагола му, в името му има дума за избавяне и той избави. Това беше постоянната нишка в живота му. Изводът за нас е какъв е? Казахме, ние сме различни като среда, култура, гении, здраве, физика, психика, способности, дарби, умения или неумения. Но заключението е, не е важно какво имаш или какво нямаш. Не е важно какво можеш или не можеш ти, защото ти си нула без Бога. Не е важно всъщност кой си, важното кой е с тебе. Или да кажем по-точно, кой е в тебе. И ако ние имаме тази балансирана и мъдра представа за нашето предназначение, към което Бог ни призовава, тогава ще се спуснем да направим това, към което сме призвани. Да, може би ще бъркаме като Моисей. Надявам се да не действаме ентусиазирано и първи египтянин да го заровим в пясъка. Не, това е начина, но ще знаем, че това е нашето предназначение. Бог ни идентифицира като Негови Божии деца, които са спасени с някаква цел. И тази цел трябва да бъде изпълнена. Моисей имаше колебания, но изпълни. А ние? Нека сега му ще отговори. Дали ще го направим? Коя е твоята идентичност в Христос? Това е всъщност въпросът за днес. И нека Бог да ни отвори очите, защото колкото повече осъзнаем своята идентичност, толкова повече живеем съобразно нея. Това си отсечено излиза. Или ако трябва да перифразирам това, което четвъртък се разглеждаше, което е мое прочит. Разбира се, там казва Павел молитвата, Бог да просвети очите на средата ви, за да разберете богатството на наследството, което ние имаме, то не се заслужава с труд и то е дадено. Колкото повече очите не се отварят и виждаме, толкова повече ще се възползваме от това богатство на славата, на славното богатство, което имаме като наследство от Бога. Ето това е нещо, към което Бог, вярвам и днес, ни накара да се замислим и да дадем не само въпрос, но и отговор. Кой си ти, братко и сестро в Христос? Ти си Моисей или Моисейка, за да спасяваш, да изкупваш, защото си бил изкупен. Чрез Божията благодат и за Негова слава. Амин.